Можеш ли пак? Добре. Петро. После това, не знам как ми ги даваш, сериозно, връщаш ме в първи клас. Пробай, изкарай ме. Правя рандом бой. Дей, бро, не стамира, не стамира. Чипшот на мене. Пирнах това, тръгнах бункина. Цял съм на това. Цял съм пите, не бъбвай, не бъбвай. Още не мога да откам. Кой би е фан, бро? По бункина. Няма бъбъл, кривай сби. Мога пирнеш при истин. Нямам пир, бе. Нямам нищо, по-люди ти си... Хочвам приста, 6 секунди. Тесна, нарога съм. Нарога съм от дейн. Но дейн това, супер 6 секунди до поли. Нямам коли файл, за още 20. Ходо, върна се, знаеш. Имам поли. Ще ме секунат, ще ме секунат. Чакай бе, Ники. Фир, тринкет фанг. Сайклон сега. Защо? Стелтнал съм пол. На бумкина съм отново. Кикнаха ме. Прага гол. Не, кикнат съм. Трябва кой е това. Кидни рога. Кидни шот. Кидни шот. Тринкита по репори на оркам. Има репори. Аромастрива. Найс. Божих рога сега. Тринкит на рога. Кикнаха ме, не мога. Бигай. Блайнд даже, кики блайнд сме това, за да ме... Порога би, и порога. Блайнд са фул. Ники, не ме чува, бе, някакъв репорт от стара, нито веднъж. Преди да прави демич, като ти свърши блайнда, кои... Кидни на мене, имам бъбъл още, имам още бъбъл, спокойно. Координирано поли правя. Стъми дорога, стъми дорога. Аз нямам нищо. Кой порога са? Кой фан? Сайклон. Аз тук няма хоспит.